Boys OG vs Virtus Pro, game number 2. Да, както вече казах, изключително важна серия за OG. Ако вземат и това да стане 2-0 за тях, са една идея по-спокойни и могат да си позволят, както се казва, една мини загуба от Azure Ray. Нали? Въпреки че аз смятам, че там ги правят 1-1, минимум 1-1. Та... Че бъдат доста по-спокойни, ако изпънат Virtus Pro, но трябва да се потрудят и тук срещу Virtus, а така да е в момента за тази втората, срещу VP, така че нека направят един хубав драфт, ако пак ги отдрафтнат, супер, защото според мен Virtus Pro първата я загубиха точно от към драфт, то Undying, не знам откъде го изкараха, в смисъл абсолютно нула импакт беше FNG, Ужас. Та, да видим. OG този път Radiant имат Last Pick, което означава, че започваме с Virtus Pro драфта. Банват Magnus, банват и Batrider. OG през това време чистят Chen, чистят Enigma, Timber Soul. Понеже Virtus Pro имат First Pick, нищо чудно това да е бан за Марса. Понеже Notice, това е човека, който изпъна Марса с трите рапири на тая Dream League. И не, банват Dragon Knight, окей. Ембара нещо се позагуби, нещо не го пикват. Странно защо. Нали, един мини нърф на този айтем, на Mage Slayer-а. Окей, добре, баннаха Морфлинга и First Pick Mars. Почнаха да го респектват този герой. Аз от колко време се обяснявам за този Марс, никой не слуша. All right, Dire gets to ban. Naga Siren. Та, Naga, загледах се тук, нали, заплеях се. First pick Naga за Тимадо. Ами аз съм на мнение, че Тимадо играе доста по... може би по-отборно. Някак си, не знам дали това е правилната дума, но доста по-отговорно. Не се суисайдва, не руинва. Може би не е чак толкова грейди. Или по-скоро може и малко да се е променил плейстайла на OG, но определено с Тимадо май им е по-лесно. На Юраги му бяха научили номерцата вече, но все пак. Да, продължаваме с бановете. Мирана бана от Virtus Pro. Я се успокойте малко. Не знам, First Pick Naga, тук виж това да флексна тая Naga и да не е керри Naga. Банват Enchantress Virtus Pro. Интересно. What? Защо? Защо? Да. Кво кери да очакваме сега за тях? Може би Свен. Алкимист трябва да банна то OG тук задължително. Алкимист е много неприятен срещу тая Naga. Трябва да бъде евакуиран. Не трябва да остава. Банват Lion. Добре. Може би отново пък. Може би някой от спиритите за OG. За Бизием по-скоро. Доста се забавиха обаче. Юрей го играеше неосъзнат Руинър. Абе, баш осъзнат Руинър си беше. И залагат отново на Худуинка на Ари. Пича, какви бушлакчета размята направо. Аз съм сигурен, че това в предишен живот е бил рибар. Така ги размята тия мрежи, че не пропуска. Просто не пропуска. 10 секунди. Въпреки, че като го гледам, не знам, неговата ръчичка бицепса, той е тъна колкото глезен на осмокласничка. Мисъл, не знам как замята тая мрежа, но все пак.
Дано Нотел ги поохрани малко. Оу, пугна за Virtus Pro. Добре, това май FNG пугна реално. Оу, и Shadow Demon. Значи това ще бъде Луна, май да. Това ще е по-скоро Луна за VP, като кери. Аз очаквах да е Алхимист, те искат май Луната наистина. 5 seconds. Определено е много неприятен. Щеше да е още по-неприятен, ако Dragon Knight беше в Hero Pool-а, но LG го елиминираха. И затова другия герой, който може да бенефитне чак до такава степен от този Shadow Demon, бих казал директно Луна или също пак TB. Ама, не мисля, че скочат на TB-то again. Да няма Storm Spirit Middle. Ми, не знам Складикса. А има и друг вариант. Има и друг вариант. Това може да е Медуза за кери, защото имат Пугна да пълни маната, имат и Shadow Demon с Disruption-а. Още две иллюзии на тая Медуза. И става шит. Но, BZM вади Pangolia, boys. За момента най-лошо. Това е Панго. Реално още нямат някакви сериозни стънове Virtus Pro. Единственият стън буквално е то на Марса спира и то около цели. Disruption-а не мога да го броя за стън. Silence. Та, имат още един пик. Може би офлейнера. Или може би сега това ще бъде герой за Себ. И пак ще оставя Twisper за last пик. Това между другото не знам колко ми харесва да остана Twisper за last пик. При положение, че това също го гледахме като Амар играеше с тях и беше супер тегъл. Gyrocopter за OG и пък за Virtus Pro. Защото от друга страна, като се замислиш, OG също не имат някакъв сериозен кетч за този пък. Също ще имат. Ще имат. Нагата ще направи Orchid Malevolence. Orchid Malevolence. Ensnare, че вече Hoodwink. И той евентуално Род Ватус. Бушлак едно от друго. И не би трябвало да е проблем. Ето сега вече банват Алхимиста. Все още чакат Керри Virtus Pro. Или Свен, може би, или Луна. Но аз наистина залагам тук на Луна. За VP. Просто с SD-то няма какво. Друг вариант къв. 5 seconds. Не знам, аз май друг вариант не виждам. Правим впечатление, че последно време Faceless Void-а, нали, от последния патч, ето малко го нърфнаха. Заобикалят го отборите. Заобикалят го доста. И да, оп, ето, OG банват Луна. Може би TB да скочат. Или както казах малко по-рано, Медуза. Какъв Shadow Demon, ме. Кво ти намирисва този герой? Той вече е пикнат. Някакво ти намирисва. 10 seconds. Или Медуза, или TB. Това ми е предикшена. Крайен вариант Свен. Джига не го виждам нещо, не знам що. Джига ми е доста шит май. Свен, Тиби, Медуза, това са ми предикшените. Банват Слардър и пикват Свен. Да, реално Слардъра бие лута на който и да е таргет и неутрализира третата на Свена, която дава и бонус армора, така че... Да, за Whisper какво остана? Tide?
Стига. Има Dark Seer, реално. Има Dark Seer все още. Какво има още? Да ще разберем. И това е тайт. Това е тайт. Еми, Boys and Girls, Choose Your Hero. Square Enix, Puck, FNG, Shadow Demon. Пугничката, Сейоин. Може би, може би аз не знам как му се чете реално, реално ника. Това UW не знам за какво е. Не знам за какво stands for. Northeast на Марса. Добре, бе, той е с кримсените. Стига, бе, маняк. Само аз ли ги нямам тия кримсени. Кирити, естествено, Свен. За OG, Whisper на Тайда, Seb Gyro Support, BZM Pango, Ари на Холодвинка и Тимадо на Нагата. Say you win. И аз така си мислех, че е точно say you win. Ами, пак да кажа, драфта на OG ми хареса пак една идея повечко. Освен ако не изпуснат този Свен. Защото все още не виждам никакъв кетч за този пък. Ще трябва Тимадо пак да изфарми 800 айтема. Good luck, have fun at Northeast. You look like you got this. Actually, you look scared or distracted. It's hard to tell. Завъртат се пак и ни типчета. Та, смоковете са на лице. Да не виждаш BZM на Панго, ти ако знаеш божмана колко игри е носил с това Панго. Жмана може да не е взел книжката, но определено знае как да кара, като пусне Rolling Thunder. All right, gang, 30 seconds. Дам. Буквално с това Панго може да засолираш играта. Дифюжилчета, ганимчета, башери едно друго. Така че, за долната линия, каква е? Това е Пугна и Марс. Оу, Виртус Пас скачат с 3 руни. Има доста тегав. О, тук има вариант за First Blood. Киритич вече е използвал Стормхамъра. Не, тук веднага трябва да го чест прохит баража. Прекалено бъгаво абилити на левел едно това. Прекалено бъгаво абилити. Несериозен да им че сипва. Rockets per second 10. Това е абсурдно. Абсурдно. Та, OG откриват с First Blood, да? Реално те и миналата взеха First Blood, но Тауъра прибрала с хита, така че... И каква е линията? Горе са Shadow Demon и Свен, срещу Худуинки Тайт. Ми... Пак да кажа, на OG Lane ми харесва доста повече. Мидъла имаме Пъки и Панголиър. Това матчъп май сме го гледали 100 пъти и него. По-скоро бих казал, че тук е до Player Skill, май. Пугничката, супер тегъв лейнър. Брутален right click има. Отделно с памет Nether Blast-а на 5 секунди, 100 мана, левел 1 ти 100 damage. Пинк има FNG-то явно. Не, почва да дисконектват. Направо да не се и връщат.
Да, аз исках да чекна meanwhile другите мачове как как са минали. Така, Azure Race били IG-то. Остава IG сега да вземат втората, за да продължи да излезе фиша. Гладиаторите са паднали първата от фалконите за 28 минути. Те и те олигофрените са пикнали Undying. Какво го пикват то Undying? И IG, те са пикнали Undying и падат. Heroic? Heroic нямат Undying, добре. Значи, който пикне Undying, пада. Иначе Heroic, те са паднали първата от Bad Boom. Какво трябва да стане? Ми, IG трябва да направят равен, съответно трябва да вземат втората. Гладиаторите и те трябва да вземат втората, така че... Да, така да точно. Гладиаторите и те трябва да направят равен. И след това чакаме на фиша, Shopify, Rebellion и Liquid да направят равен. И какво още чакахме? Ами малко относително с това. Да, Gucci Lainer е на линията, наистина, че гледа да зонва, да секюрва фри лейн на керито и така нататък. Ама после, виждаш какво става. Той FNG-то и той го изигра малко като аутист. Реално с тия двата сапорта, Tekis и Undying, аз не ги виждах Virtus Pro, какво мога да направят първата игра. Zero movement по картата. Отделно, че имат и TB за керри. Не знам, малко странно ми беше. Даже много странно ми беше, но все пак. Та, какво става сега? Ай, канекнаха, чакаме ги. Между другото, худоинка е доста лоу, ама ще успее да се измъкне. FNG-то е с левел 1 disruption, така че не би трябвало да е проблем за Ари. Поне два хита ще му трябват, за да бъде убит. Има ли Blood Granata? Не, няма Blood Granata SD-то. Така че би трябвало да е окей. Okay. Steel Packet Loss, ами... Че такова и те. То се е видяло. Това не ви е Bad Boom дачата, че да мрънкате за Packet Loss. Дано се оправя, дано не трябва да се чака прекалено много. Аз не знам колко... не си им чел правилата, да е. По колко пауза имат право, но мисля, че беше стандартното по 10 минути. Музикална пауза. Това може би е най-тъпия войслайн. Sony PlayStation. Он е намад на някакъв пичага с PlayStation акаунта. Дето много се чудех дали да не си взема Helldivers, но в крайна сметка се отказах. Да, втората на Тундра беше трагедия. Буквално трагедия. Та по-скоро се отказах от Helldivers. По-скоро бих си взел DLC-то на Elden Ring. Или DLC-то на Elden Ring, или сега мисля, че скоро излиза тая игра, Ronin. Тя ще е много бруталития. Определено бих и дал шанс на нея. Те тук се сцепиха реконекти, дисконекти и на друго. 5 minutes pause, time remaining, ето да. Музикална пауза. Ребутинг интернет.
Чакайте, Булетинг интернет ли е положението? Та дано помогне, ама не ще съмнявам. Не знам, що съмнявам толкова, е. Добре, почват да реконектват. Е, окей, да. Търна на Айрон. Ready, go! Музикальная пауза. Да видим дали ще играят с Pocket Lost. Направиха залозите и се връщат. Ми... Те залозите не бяха в тях на полза, така или иначе. Ама може за 2-0 беше 2.85, така че не лош коефициент. Какво го типва? Той не е в играта и те го типват. Дали това няма да е първата игра, която ще бъде форфейтнат? 179 000 channel points, кога ще караме така? Е, какво искаш да правиш тия channel points? Ей, FNG-то се връща. Че има ли Pocket Lost още? VIP. Абсурд. VIP е за заслуги. Добре, всичките са back in the game. И още ли имат Pocket Lost? А, go and ready. Явно интернет ребулта върши работа. Къде? Сега ще разберем дали върши работа. Go and ready. Бузмана сигурно е поръчал храна. А, не, тук е. Та, go. Айде ти остана 30 реално. Има 3 тангота, сега ще трябва да ги изгърим и май 3-те, че да регенне толкова много. Да, я и на ботъм лейн. По принцип, какво не да играеш Марс срещу герой с иллюзии? Защото с гот ребюка направо ги чистиш. Особено на нагата иллюзиите. Супер изи. Интересно ми е дали това ще бъде гриди Марс с damage build. Така както гледам, за момент все още не подсказва, не се издава. Понеже заредил тук някакъв фейсбут, съответно след това Soul Ring, че... Но та реално да, това трябва да е май damage build-а. Иначе може да си направи и аркенки даже на този герой. Аркен into Eulz, но тук виждам, че май се показва и един Владимир по-скоро. Да, това ще бъде Влад за... всъщност за Тайда. А Марса? Soul Ring, че да. Тайда ще бил до Владимирче, което не е лошо реално, особено и за нагата. Мръсният топец е това. Той го натисна с този спиер и все пак пугната, прибира Healing Lotus-а. Горе предполагам, че Ари, да, те не са стигнали до... Оо, тук има дабл стак на Small Camp-а. Някой друг крипче също... също успя да придърпа Whisper. Найс. На това тайт май доста добре ще му върви фарма. Буквално ми прибра целия стак. Баунти румата вече е спалнала. Складикс ли ще ходи да я прибира? Много вероятно да е той.
Но ще чакам Second Blood аз. Не видим, Тимадо по принцип на левел 2, да. На левел 2 с Digan и Snare. Гледам, че вече е левел 3, 1-1-1 е скил билда. Тука как не го хвана този свашбъкъл, бе? What the fuck? Даже нито един от тия изстрели не канекна. What the fuck? FNG-то, вече си дигнал Shadow Poison, то FNG тук ма е дед. Да? Тук трябва да е дед. Няма да ползва нито стиковете, нито Fairy Fire-а. Няма брат ми. Второ умиране. Всъщност не, това е първо умиране на FNG. Първо сбъл да го беше дал Свена. Още преди тръгването на крипа. Директната порта долу ми не още, не още. Трябва да си кюрнат на Тайда. Може би поне 5-6 левел. Да мога направо да си дърпа крипа и да не му правят нищо. Да си дърпа крип лейва, да си го фарми тук с смол кампа и да свалят смисъл той Свена да изчезне от тая линия, да си влиза гората. Ето го мидлейна. Божимана малко ли идва с цели 36 крипченца. Даже дига и първи 6 лео, нищо фърпиращо. Добре, обаче стане интересно, о, искат се. Ари мисля обаче бушлак. Трима са горе. Сега трябва да върнат. О, тук ако умре Свена, това ще бъде много добре за OG, много зле за Virtus Pro. И Whisper прибира. Те могат да убият и FNG тук реално. Да. Аре би Монкър смаша, бе. Добре. Double kill за Whisper. И даже Ари си тръгва. Тук пробваха да го бейтнат с куриера. Тая пугна, не знам защо Чейса. О, Одинай. Защото е доста бърз герой за това Чейса. И сега беше на кулата. Той е на кула, ама не мога да направи нищо. Това е идеята. Е, давай, Джайрото съпорт е голяма гносотия. С Рокет Баража. Като вземеш и шарда, хомик мисайла да спами Рокет Бараж. Това е трагедия голяма. В смисъл, отвратително е. Много е тежко. Та, 4-1. И като си ме предвид, че Свен е умрял два пъти до тази 6-та минута. Това е доста окей за OG. И да, тук Марса гледаме заредил направо Blink Dagger-а. Че искат да се бият. Ма не знам колко им е файн тимфайта. Ще разберем, не? Нагата гледам още един рейд банд и Power Thread гласи. Тук опитва се FNG да сначне руната. Да. На тази снимка снача руната със сигурност. Иначе нагът след малко влиза гората и си хитва манта тайминга на 15-та минута, аре 14-15-та и готово. Няма какво да се притесняват. Това Riptide толкова фарми, че... Мая, той божмана му трябва само 1000 голд за дифюжила. Той директно ръшва дифюжила, няма булт, няма такива работи, нали? Да. Директно ръшва дифюжила. Е, сега вече май взе бултса. Не, да си вземе Sentinel Art. Това е умно. Не чака съпорта му, окей. И сварим 50 голд да си купи Sentry. Найс. Какво ви казах преди малко? Уиспъра трябва да стане достатъчно наболен, че да си дърпа крипоева, да фарми и гората. И тая кула да падне горе, та Свена да отиде гората. Тарададам, сценария е готов, ето го. Нагледно. За още въпроси налично, последвайте ме, даже и в YouTube. Между другото, за последните 2 дни, 4 или 5 нови абоната в YouTube, това е найс. Още 140 и малко, да станем 500 и да ни дадат афилиет от YouTube. Уху! Опа, долу арена. Това спир не пропуска след Годс ребилка. И тук дигна ръцете за Сонга. А пугната е плейснала Лард. Да. И той реално се самоуби.
shit. Аре, на 500 абоната в YouTube ще ви направя някаква 3D фигурка за giveaway. Ще ви може би едно Spirit Breaker че да дам. Radiant might want to haul some ass down to their bottom tower. While they still got one. Radiant's scanning around for enemies. With their odd looking bulging eyes. I'm sorry, it's just creepy. Добре, сега Свена както е в гората. OG не трябва да го остава да почива. Убиха го два пъти, ма нещата не трябва да приключат до тука. Трябва пак да се организират. Двата сапорда плюс Тайда да влезнат в гората, да го изсипят ето така още един път. И то целият фарм, докато го оставяха да си го нафарми, сега просто трябва да влезат и си го вземат обратно. И да го върнат в първи клас. Това трябва да е плея на OG. Смог двата сапорда и Тайда, докато има Равич, отиват, намират Свена, изкъртват го и всичко приключва. 0-3 на 10-та. След малко пак, след 2-3 минути пак Смог, пак отива да го търсят Свена. Бум, отново да умира. Да е абсолютен юзлес. Бизиан, какво стана с дифюжера готов? Тя те първа тръгва да си прави Аркейн Болтс. О, даже им прибира и Баунти, найс. 5 на 2, 10 минута, Нетворда още обаче е в центъра. Гледам, че Пъка и Пангото са с еднакъв Нетворд. Нагата малко изостава, нагата е с 3200. Това не е окей. Мерси. Аз там реално качвам и записите от игрите, така че ви е по-лесно, ако сте изпуснали нещо. Понеже ни ги аплодвам тук водовете, че целият стрим като го аплодна и Twitch ме флагват. То затова. Та, опа, горе правят мув за Сеп. И това е просто петица, не е болка за умиране. Киритич, оле, той няма да... няма да стигне до него, обаче FNG взима този кил. И поне форснаха Godstrand-а. Да, ма с този Godstrand Свена сега трябва да влиза да го изфарми останалата част от тия секунди. Трябва да ги изфарми в гората. Един сега BZM, Rolling Thunder. Се занимава с Марса. Влиза да Whisper направо с Ravage. Да сме сигурни, че няма да пусне нито една магия. Найс. И опа. Тук ето вижте, свърши Godstrand-а и той се отива за по-скоро Triple Ancient стака. Естествено, че Great Cleave е левел 4. 100% Cleave Damage. Малко Strand бонус, че е на 12 къса. Има си и маска в Madness, така че нищо не го преценява Керитич. Ето затова казах, че този Свен трябва още веднъж да го изсипят. Поне още веднъж е така да не му дадат възможност да подиша. За да има мир на главата. Себа, какви ги вариш тук? Върти се, чака за Баунти Руна. Марса през това време вече е с Блинк Дагер. Това е доста хубав тайминг на Блинка. 12-та минута. С двата брейсера, с Soul Ring-а и с Face Boots-а. Чак завидно, наистина. Ето вижте какво става. FNG-то стои и пази Киритич да не го гангнат. Колко пъти това сте го видели от OG да се случи? Сапорта да стои да пази Коргера. Защото аз до сега не съм го виждал от OG. Вижте какво прави петичката на OG. Петичката на OG стои да фарми криповете. Докато петичката на Virtus Pro стои и си пази Кирито да не го гангнат. Опа! Тук обаче хващат божимана на шишкия баб и директно го изпаряват. Хилинг сприз запугната, а? Тия мулове от OG са малко докшит. Тук не знам дали ще се усетят за днеска, че има вижън. Киритич! Уиспър само срещу трима вече. Всъщност Себа не знам колко трябва да го броим, реално. Обаче Тайда човек
1800 HP с Владимирчев. Той просто се обръща и прибира FNG-то ли? Стига момчета. 5 секунди Равич. Той тук, ако му беше готов Равича, направо го изсипаше. Мидълът става интересно. Song of the Siren. О, здравей, пугна, чао, пугна. Добър сетъп. И Тимаро прибира акшули този кил. Това е гуд за него. Аз казах, че на 15 ще има манта, ама по-скоро 16-та, 16-та и половина ще е тая манта. Нещо такова. Ще я стакове да си избухва с тях. Веднага зарежда огнил визия. Смолк, че няма ли нещо по-сериозно? Добре, смолква Тайда и... И Себ? Ще се присъедини към тях и Худинка. Пуснали се Божимана да бейтва. Има Травич, имат и Дагер на този Тайд. Така че Равича трябва да е повече от перфектен. Докато не си изкарат БКБ-та, ще има малко трудно на Виртус Про срещу Равича. Особено на този Свен. Който току-що си събра Еко Сейбър. Леле, той е с 2 и почти 200 HP на 15-та минута този герой. Да, OG свалят тия единица. Реално свалят последната тия единица, която имаха останала Virtus Pro. Рим. Оу, също смоки от Virtus Pro. Хубав спиър, Сеп, делите, Визием също. Ух, но ти с това Марс добре се раздава. Определено и с трите рапири флексна доста и не, това все пак ще бъде Еус билда. Свена обаче тия двете умирания на лейна, както казва Simo Laning Stage, е без значение. Мал, определено съм съгласен с него. Убиха го два пъти, лек шатдаун и сега Свена пак изфарми света. Все пак, ако може да направим нещо. Ясно ми е, че искаш да избухни с шарда и сега, вече. Аре да носи шард, след шарда, както го има вече, да промени малко нещата. Надявам се много да промени неговия плейстайл, да не се зафармя толкова сам, защото това боли като го видиш. Мимо, ало, вижте Virtus Pro, нова акция. Опа, Whisper обаче е тука. Таргетът трябва да ви е Марса, момчето. Трябва да ви е Марса. Майко ми. Ма само двамата не стават, трябват още герои. Трябва ви и Себ да е с Тайда и с Худоинка, нищо чудно и Божма да им трябва. Не знам защо OG не искат да играят 4 срещу 1. Как ми е странно. Оставете еднагата да си фарми и останете което да правите спейс. Божма е той такъв... Някой път реши да направи съвместна акция с отбора си и биват изсипани. Team Smiling ни радва с 20 душици. Здравейте, момчета и момичета, че на Влади Пим стрима има доста момичета. Оу, FNG тук, леле, какво му причиниха. Те могат да понатиснат малко и тир двойка горе. Don't look now, but Radiant's bottom tower is getting obliterated. А себе, лето, очаквах да му се промени плейстайла, пича не мърда от тая линия. Си се петичката просто... И сега нищо чудно пак да го убият. Те може и да го дайвна, да? Направо му влизат с койл. Кога ти кажа? Обясни ми защо. Защо? Това беше бати обвия смува. Тимадо обаче чака горе на хайграунда. Здравей, Складикс, чао, Складикс. Още малко, още много малко. И Тимадо ще има Орхит Малеваленс. Това е супер гучи срещу Пугната и срещу HD-то и срещу ПК също. Ти ги върши тая Пугна. Мимал, Ноут излиза на баклайна, хваща Ари. Леле, как се блъсна сам в тази арена. Ти какъв уроци. Та. Song of the Siren, Whisper, готов ли е с Равиджа? Божмана идва. Пи-бип! Тук чуваме Rolling Thunder-а. Направо идва врачанския тир. Минава сега и при Свена. Не, тук не си тръгваш. Просто не си тръгваш. Могат ли още? То не остана никой.
Просто не остана никой, другите поне успяха да се евакуират. Да, 11 на 10. 2К лид обаче в полза на Team Virtus Pro. Аз исках да чекна как стоят керитата, да направим една съпоставка, съответно Тимадо и Киритич. Да, определено. Experience per minute е доста повече за Свена. Опи! Тимадо, фиги върши горе, няма манта да доджне. Рейнсмира лимиджа, OG могат ли да отреагира тук? Койл, само са вече, оп, Складикс. Уху-ху, право на Пугната, че успя да неутрализира тия иллюзии. FNG out, Пугната също. Тимадо е на дамрейдинг. Тук Сайлънса просто влезна като по поръчка. Перфектен беше това Орхид. Перфектен. И отново двата сапорта на Team Virtus Pro Саут. Те видяха Свена, сега тръгват към него. Повече от ясно, че това Свен отива. Всъщност не тръгват към него. Само Себа си прави пак неговите си простоти и неговите си акцийки. И сега къде са? Тайда е на мидъл, Худоинка е на мидъл. Божимана и той е към мидъл с Тимадо също. Сеп къде е? Извинявам, това Джайро не е кери, бе, брат. Той отива да фарми гората, виждам. Аз ли нещо изпускам? Но наистина се много играе като кери. Нали, движи с отбора и правите му керито. Керито движи с отбора, петичката фарми. What? Аре, един сега смолка. Оооо, тук трябва да се обърнат за този Свен. Докато все още няма бъкъба. О, те ще го убият май преди бъкъбата. Трябват му 15 голд. Няма да успее да ги изфарми. Да, ще му забавят много малко бъкъбата. Поне още минута, минута и половина. Максимум. Тук BZM някоя чака директно влиза и запугната. И каква минута и половина? Та от някъде събра 200 гол от моментално. А да, разгубил екосейбъра. Там. Разгубил екосейбъра, 200 гол да го събере отново този екосейбър. Съответно си купи Олгаракса. Тимадо от кога е в OG? Стани идва за турнира. Ще видим дали ще остане за постоянно или ще търси друго кери. BZM 800 гол до Агрима на това панго. И това означава, че целият Virtus Pro Team ще бъде без мана. Юрагито какво стана? Юрагито го пратиха в Англия да носи щайгите с ягоди. И там да е кери. Get it? Себа обаче стремглава продължава да фарми с тази петичка направо. Чак вече не ми е смешно. Между другото, Shadow Demon почти се гни ми, той е още 500 гол. What the fuck? Кога успя да... А то направо, Arcane Boots и... Ти ръш на Аганима. Notice, опа, тук влият за BZM, няма как да избяга. Coil, Arena, Spear, Full Combo от Марса. Деймиджа е абсолютно достатъчен, за да неутрализират Божимана. Много, много малко преди Аганима. Ами, Свена да, още не е за отписване. А затова казах, че на OG им трябва пик-офс. Там сега има и друго. От целия Virtus Pro Team, само Свена има бъкъба. Знаете ли какво означава това? В момента, в който Свена пусне бъкъбато, Нагата трябва да попне Song of the Siren. И само Свена няма да е при спам. Което означава 5 срещу 1. И ще има избити зъби. Ако успеят, нали, да го изиграят така, Свена да го бейтнат, че да си пусне бъкъбато и Нагата Тимадо да набие слипа, мръсен топ. Да, време е за първия Рошан. Всичко, че отива владеният на OG, той е Aegis. Да, готов е. Веднага смок. Оу! Гейт горе, Свена обаче портва на аутпоста. Да, аутпоста на Триангъла. Това е нормален и предиктабъл мув.
след Трошен веднага да гейтнеш. FNG-то вече завърши аганима си. Ардейн, този аганим дали мога да помогне достатъчно на Virtus Pro, че да, да останат още малко в играта, докато този Свен actually износи. О, я ти, Мадо! Инснейър. Супер, къде са останалите обаче? О, тук Равиджа! Равиджа направо 3 мая, Равидж ги посреща. И ето ви го Свена с БКБ-то. Holy shit, той просто мина през тая да се, но е прясно сирене. Направо го размаза Тимадо. Ето го и Сонга. BZM, Rolling Thunder. Май трябва да си ходи в ожимана. Да, да, не, май ми направо трябва да си ходи. Не, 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 евакуация, евакуация, момчета. Значи тая евакуация не, не е най-яката. Марса няма мана, Свена обаче още чейсва. Чейсват се. Ууу, тук кензонаха. Леле, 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 леле. It's a disaster за OG, 6K lead за Virtus Pro. Това беше отвратително тега файт за OG. Shit. Мега shit. Тук не се разбраха. Единия слипва, другия Rolling Thunder, третия Ravid, четвъртия... четвъртия Seba фарми. Аз ти казах, щом не са ти дали да сложиш, това означава, че... OG ще е руина. По-специално се в случая. Да видим нещо от Тайда. Още 800 голд и вади БКБ и той. Има шарда. А така, как се влачи бедната малка пугничка. Жмана идва и той с един слаш бъкъл. Той слаш бъкъл. Я да видим колко демидж му направи. Искам да видя файт 3 капа. За норматив 600 демидж ли е това? А, отчела е и шилд краша, добре. Отчела е и шилд краша. Един, коми мисайла, easy dodgeable. Буквално easy dodgeable. Rolling Thunder горе за FNG. Да, за FNG. Все напредполагам, че трябва да я зареди. О, не, това ще я ганим за него. Още 200 голд. И ще има супер Свен. Супермен Свен. Марса вече пък и Сутарин. Леле, той Марса фарми по-добре от Свена, бе. Е, буквално разликата им е 400 голд. Ноутис трябва да е кери направо. Да, Себа само да не изкочи семи кери. Той фарми и няма нищо. Сега гледаме заредил някакъв хекс. Те ще му трябва 13 игри, една след друга, че да го изкара това хекс. Не знам как е мисли Раут. Добре, тая... Опа, тук чуваме арената. Худоинка. Реално е окей-иш. Въпреки, че арената на тоя Марс е на 67 секунди. Заради Октарина. А пъка... това е ретли демидж пък. Ето, селектнал е аганима. Съответно, Дрим Койла да хитва. Това ще е много лошо за OG. Това ще е отвратително. Лелете колко демидж бил от Virtus Pro наистина. Оу, директен Равич и на тримата. Визия влиза с Rolling Thunder, директно делитват FNG. Могат и сега и тоя Марс. Трябва да го догонят. О, ес. Още могат ли? Свена не беше в това файт, той направо портва долу. Хубав Равич, наистина много хубав Равич тук. И гласи нули фар това тайт. Ти стои ми той тайда и той фарми на животно. You can tell Dire's middle tower is in trouble from the way it's being destroyed as I speak. Тук отива за руната на 28 минута. Да? И не виждам какво ще го спре. Да, те OG пак не са си готови за руните, гледай. Проба стилнат тяхната, няма да стане супер Свен. Оу! Тук го набиха и котва, май ще трябва да попа бъкълът от този Свен. Че и брейкнат. Обаче, баклайн, пък. Оо, стъннат! Къде ми е тук нагата с Сайланса? Май ще успее да се измъкне, да. Но не мога да кажа също за Уиспър. Уиспър беше делитнат. Време е LG да си ходят, току-що има експар на Ейджиса. Така че нека не се руинва тази игра. Но actually много добре ги сплитнаха Virtus Pro. Прекалено добре ги сплитнаха, by the way. Дайерс мидл тауер е взял една хелова битинг.
вече започнали тир 3 айтемите. Данделиан амулет за пъка. Марс е с кулака флеймс. Нага да има Елван Туник. Това е Гучи. Това е много силен айтем. Бушмана е с Паладин Сорт. Ей, тай да какво ще му се падне. Гледам, че още държи Орб в Дестръкшена. Наистина Свена почва да налива много деймидж. Всеки момент си изкара кристали са тоя Свен. Интересно дали ще стане на Бориза или ще направи може би Силвареч. Не знам дали му трябва толкова Силвареч. И като казвам Бориза имам предвид Дедалъс. По-старите играчи ме разбраха. Не. Тук Марса направо си тръгва, няма какво. Но пък юзнаха арена, след една минута ще имат... Оу, шарда на Тимадо. Току-що беше убит. Ярени сега мидъл. Тайда, пуска бъкъбъто. Свена просто гора сича. Holy fucking shit, това е супер много брутфорс. Тимадо. Оу, какво правят OG? Защо са толкова out of position? Не мога да разбера. Какво правят тук Тайда? Какво прави и Нагата тук? Леле. Какви са тия глупости? Тая игра не само намирисва, тя... Направо вони, момчета. Направо вони. Той беше мана хубава и изкарал с Кулбашера, ама... Йо, май само на него му си бие. Защото бавно, ма славно, Virtus Pro се върнаха в тая игра. Тука лагна, то май направо им фризна, ти устои. Май направо им фризна. Опа, тук набиха хоминг мисайла. Леле, атак спида на пъка. Шит. Това хитва доста задоволително. 12k лид за Team Virtus Pro. Пак ще трепери до последно. И... Марса изкара ли бъкъба? Не. Иска да си завърши Wind Waker-а. На екстрошън след почти 3 минути. Пугната вече има шард. Не, но нагата и трябва Butterfly. Окей, OG смолква. Трябва да влезнат първи и да изкъртят буквално цялата карта. Но това ще е малко трудно. Като си има предвид, че само... Опа, оу, just an illusion. Само тай да има бъкала тука. Ей, възможно ми се слаш бъкала. Влиза, оу, пак хубав Равич. Веднага за сапортите, ма веднага за сапортите. FNG out, няма байбак за него. Свена башна до BGM. Арена няма значение, Бушмана влиза вътре и убива този Свен. Сега чейсват и Марса. Пък идва, оу, кой е? Къде ми е отбора? Къде ми е останалата част от отбора? Този слип, колко много закъсня. Сеп, чейсват тая пугна. Абе, маняк. И сега пъка и Марса ще ги изчистят, гледай. Повръщам. Ултра кил. Ултра факин кил за Складикса. Това пък тук толкова много знае, това ще му е направо Мьолниера. Толкова добре започна тоя файт и толкова отвратително завърши. Чак смешно. Марса, вече си завърши Wind Waker-а. Не знам, Аганима е готов. Сега като пусне койла, ще къса ръце. Да не говорим, че се остава 25 или от това пък. Dreamcall пир с дебъф имюнити.
Къде че нещата почват да... да болят за OG и то много. Нагата е първо по нетворд, ама... нещо не го усещам толкова нетворд. Не знам, наистина убиха Свена по най-бързия начин и... им. И просто пъка ги изчисти. Толкова много се сплитнаха OG, че не е истина. Та, сега знае, че има Рошан. Двата отбора са Смок. Марса. Наби арената, обаче само наби изием, който успя спасне Rolling Thunder-а. Да видим. Чакаме Равиджа. Чакаме Равиджа на Уиспър. Не. Тук май трябва просто да дожна. Не, ето го Равиджа. Свена. Охо, как хубаво влезна Song of the Siren. Не, Тимадо! Ох, как се дръпна! Как се дръпна и даде възможност Свена да си пусне тъпото пъкъба. Сега влиза просто Скуарикса, бие Койла и тая нага не я виждам тук как оцелява. О, тук Тимадо, колко много преба! Колко много преба! Как се мръдна един пиксел! Един пиксел се мръдна с тъпата нага и Свена излезна от Сонга. Мако мило. Един факин пиксел, за да може Свена да си пусне бъкъвато. А той Киритича дали не е скачал на клавиатурата, той е припомпил това бъкъв 653 пъти. Трагедия. Не знам, наистина вече не я виждам тая как ще стане. Тук трябва тай да май да има Равиджа да се случи нещо. Той гласи Хекс, ма за това Хекс тук му трябва 2000 за стафа. Абе 2500 още. Но през това време Скуарикса просто налива сигурно повече демидж от Свена. А пак Свена е със Сатаник. Ето го отгоре на въпроса ми преди малко, това ще е Дедалъс. Свена като си пусне God Strength-а, това са ти 722 демидж без критикала. Бейс демидж, 722 демидж, с критикала по 1200 почти. Ти лути си. Как ги правим? Как ги правим наистина? Тя нагата се стапя. И те нямат байбаци. Ейдж се запъка. Не знам, мега трудна играта стана за OG. За сметка на това Virtus Pro показаха, че не са отбор за отписване. Първата просто си бяха аутпик. И да, тук драфта ми харесваше много повече също на OG. Себа с тая петица... не знам. Са много questionable действия имаше. Абсурдно. Худоинка, един Глейпнир. Аз тук верно очаквах да има примерно... поне и Mage Slayer. Ама Mage Slayer няма. Опа! Song of the Siren и Тимава си тръгва, добре. А Марса? Той е с Ninja Gear. И сега отива да пресрещат някой. Здравей, Себ, гледай сега. Бие му Койла и да го приключва. Само че... добре, Glimmer Cape има също и Trickster Cloak. Ала, имат джем на Марса. И тия айтеми автоматично стават useless. Офертирали се Себ. Последния път, нали, когато... реално се заслушах и се зачетох на себе простотиите. Обясняваше как не се чувствал като двукратен TI шампион и ти се върнал да играе. Че не усещал, нали, тия двете титли. Не се чувствал такъв шампион. И се върна и само и само да докаже, че ми вече не е такъв шампион. Нали, като
като коуч може би да се справя доста по-добре, ама... И тук една на 5-6 игри, пак... В смисъл с това Джайро, ужас. Дори не искам да го коментирам, ама... Ей, Тимадо, успя да стигнем до тир 3 категория. Тая OG мода я вземат май на... На Rad Gaming, евентуално. Между друг, Тайда почти изкара Хекса. И това е много найс. Жмана и... А не, всъщност Джарото и то почти изкара Хекса. Всъщност, да. Добре, това са два Хекса за OG. Това е хюдж. И докато това е хюдж, BZM умира без байбак горе. Ей. Нагата току-що се махна от там, Божмана отиде. Гледам, че Нагата и тя гласи Хекс. Ама тук ще трябва голдец. И са... Още едно 1400-500 гол ще трябват. Единият Хекс вече е купен на Джайрокоптера. Сега като почна да ги вадят тия Хексове, това означава, че ще трябва да движат заедно. Не трябва да има такива соло акции нито от BGM, нито от SEP, нито от Ари. Като говорим, нали, за соло акции. Ето ви още една. Просташка солова акция. Нито пък от Тимадо. Оу, това ще е хубав кил. Ама е лучче. Веднага Сонга. Добре, тук го изигра Свена, обаче попва бъкава. И тръгва да чейсва. Оу, манта доджа. Равич, добре, сега Свена е без бъкава. Представяте ли си Божимана да беше Alive? Ще успее да портне Тайда. Складикс, оу, влиза. Марса влиза на първа тир тройка. Койла също е пуснат, Тимадо е аут. Тимадо е аут, има байбак. Шит. Сеп. Него не го броим. Вау. Добре, че при 20 секунди не казах, не трябва да има солови акции сега след тия хексове, защото няма да имат байбаци. Точно преди 20 секунди го колнах това нещо и OG умират на такива просташки маломишни. Да, има два ебак на Нагата, Божмана е алайв. Ама само Нагата има байбак. Предполагам, че Мидъл Ракса го оставят. Да, едното крипче ще остане. Някой да го дистройне това крипче. Тайда, тук Ноутис не го тайна както трябва. Ей, Божмана, пали Роулинг Тъндъра, брейкнат е това Марс. Ей, Уинд Уейкъра. Котвата се едно е на 20 FPS обаче. Тирти се насочва към нея да я дистройва, имат нужда точно от това. Ще пробват и втори сайд. 10 секунди нагад да респауне. Свена БКБ след 2. Добре, идва още един хекс пауър тука. Реално ако убият Свена няма байбак. 2400 голд му трябва за този байбак. Тук обаче Виртус Про искат да се бият със сигурност. Арени всичко е готово. Това трябва много да го изиграят файта очи, ако искат да останат в играта. Толкова умно, че трябва да убият Свена и после да натиснат. Ма как ще стане това, не знам. 20 секунди, Равич не трябва да излият малко от базата по-скоро. Иначе един хекс на Тайда. Нагата с... О, не, Нагата си направи БКБ, няма да е хекс. Та, хекси на Джайрото. Божумана, гледам, рефрешер е сложил също, хексове, мексове, 15 айтема, а тия айтеми трябва да се фармат Божуманка. Добре, сега са без пък, ама той това пък е с травоки левел 2, така че... Така че не е болка за умиране, реално. Опа, Свена, попнаха му БКБ, сега тук трябваше да дизенгейджнат, не трябваше да си бият. И влиза ПК, бие койба, оу, хубав правич. Song of the Siren, Song of the Siren, тая нага иска да си ходи.
Могат ли останалите да се измъкнат? Не, не могат. BGM е dead. О, това беше възможно най-тъпия файт. За Кошмара няма байбакс. Тайда няма байбакс. Това е гейм овър. Това е гейм овър. Нямаше как по-тъпо да го изиграят реално това. Да. Се 70 секунди без Панго, 60 без Тайд. Тая да е с кулдаун на Равиджа. Тежко. Тежко много. Та, това ще бъде направо гейм овър. Ето, Свен направо се насочи към тир тройката на ботъм. Последната останала. Той пъка даже вече и с Линкен. Това няма хващане. Това буквално няма хващане. Те до сега не можеха да го убият. Идеята беше слип, докато Свен е пуснал БКБ-то. Да е едно в 5 файта. Ама... Тук на Свен му свърши БКБ-то. Не мога да хитват останалите. Ето ви го един слип. 10 секунди, докато Божмана респауне. Могат ли? Не мисля, не мисля. Добре. Дистройват Ларда. Свена обаче се обръща. И тук е Марса. И това означава, че едно на едно Virtus Pro и OG Boys. Което пък означава, че и двата отбора запазва статс 5-5. И все още нищо не е решено. От вечера OG имат матч срещу Azure Ray.